Здравейте, скъпи приятели! С вас е Диана, сертифициран експерт, ментор личностно развитие, женски коуч. Занимавам се с психология около 20 години, с изучаване и реализация. Посветена съм на това да помагам на хората в тяхното осъзнаване. На път сте да се впуснете в едно приключение, което ще ви възнагради за цял живот. Скъпи мои, ако сте се озовали в ситуация на задънена улица или се чувствате застанали пред стена, която се опитвате да бутнете със сила, искам да ви кажа, че стените не са за това да бъдат разрушавани, а да бъдат прескачани или заобикаляни. Разбира се, това далеч не означава, че ние трябва да превърнем живота си в бягане с препятствие. Ако в този случай вие се чувствате така малоценни и неспособни да се справите с предизвикателствата на ежедневието, на битовизма, както и ако сутрин се събуждате и не посрещате живота с въодушевление, с увереност, тези мои думи са за вас. Аз ви уверявам, че ако вие умеете да бъдете открити и да приемете нови идеи, ценности, нови убеждения, вие ще научите как можете систематично да реорганизирате мисловните си процеси, за да се пробудите за истинският си аз. Скъпи приятели, няма значение кои сте вие, няма значение с какво се занимавате и какво е вашето житейско и социално положение. Вие можете да постигнете с пълна сила своята самоувереност. Ако се вгледате в повечето хора около вас, тези, които познавате, колегите ви изобщо, няма да ви е трудно да откриете, че твърде малко хора се чувстват истински щастливи, твърде малко хора се чувстват напълно удовлетворени от живота, който водят. И много малко от хората са личности, които водят целенасочен живот. По-голяма част от хората изглеждат като хора, които са неспособни да се справят с проблемите и обстоятелствата на ежедневието постоянно и попадат в категорията така на хората, които общо взето се опитват само да избутат деня. Примирението и посредствеността се е превърнало в начин на живот. И така чувството за малоценност на хората кара хората така съвсем по-човешки да винят обществото, другите хора, обстоятелствата. Аз бях същата. Когато бях много по-млада, си мислех, че хората около мен, родителите ми, обстоятелствата, преподавателите, дори приятелите, мъжете, връзките, с които имах, те определят така това, което ще ми се случва, най-общо казано. Не е така. Защото идеята, че други хора, обстоятелства и неща притежават власт над живота ви, е дълбоко вкоренено мислене, което така мислене на жертва, това мислене е хипнотизирало нашите умове, мозъците ни, състоянието ни и дори обикновено, когато се намират доказателства, които да опровергаят това наше така убеждение, дълбоко убеждение, ние не реагираме на тези доказателства и продължаваме така да живеем в този хипнотичен сън и транс. Сега, първо, най-напред, искам да ви кажа, мили момичета, скъпи приятели, първо, трябва да удовлетворите собствените си нужди. Един от принципните изисквания за промяна и постигането на самоувереност в живота е удовлетворяване на собствените си нужди. Да, точно така. Защото в крайна сметка това твърдение може на пръв поглед да изглежда егоистично, но съвсем не е така. То е реалистично, то е жизненно необходимо. Нека си припомним само, че едва след като сме сторили всичко възможно по силите си да осъществим максимално себе си,
тогава ще можем да бъдем в най-голяма степен полезни за семейството си и приятелите си, колегите, общността. Изобщо ще можем да бъдем полезни по най-добрият начин и в най-голяма услуга на социума. Сега, скъпи приятели, искам да ви кажа, вие не можете да промените света, но разбира се, какво може? Можете да промените себе си. И единственият начин да се подобри положението на човечеството е всеки човек да поеме отговорност за собствения си живот. И за това време е да изоставите всичко останало и да отдадете пълен приоритет на своите нужди. Това е единственият начин да бъдете свободни. Чуйте ме внимателно. Това е единственият начин да бъдете свободни. Ще бъдете свободни едва тогава, когато дадете пълен приоритет на собствените си нужди. И това не е егоизъм. Защото физическото робство е престъпление и то е наказуемо. Но още по-лошо е робството на ума. Защото, както Декарт проникновенно е казал и го е нарекал, това е живот на тихото отчаяние. Затова всички на борда, време е за излитане.